Още малко ми остана. Още малко ми остана и се нанасям. Само е сега да минат изворите в неделя, да ми изберат и влизам направо с бръм и трясък. Как ще си го направя вътре? Ще си го направя както аз си знам. Ще направя 10 спални с 10 туалетни, опънати тавани, а в ажур ще сложим Версачи или Dolce & Gabbana. Ще видим кото дойде и ще направим кристали по стените. Да ми бъркат в окото. Колко хубаво ще стане. А голямото заседателно стая ще го направя дискотека. Лидия ще го викам всяка вечер да ми пей. Песен ще го накарам да ми направи. Ще си кръсти. Луда по тебе съм, Мечо. Ах, как ще си го направя. Още малко остана. Пас мини, народа, братя. Ето какво пише там. Съединението прави сливата. Какво правиш там, бе? Я се махай бързо. Ти не дай много да знаеш, защото като ти стана комет, първо тебе ще сгоня. Чувай ме добре. Маха за от кога ти казах, бе. Значи голям късмет имаш, че сега работа ми излези. Ако ме накараш, ще дойда, ще стана и ще ти разбия главата. А ако се занимавам с тебе, али баба такъв? Отивам да се хваля на Марука да види какво взехме от Германия. Иване, зели? Какво зели, ма? Не зели, а зели. Какво зели? Зели за каквото та пратих. Не си ма пращала за зели, ма. Ти добре ли си, ма? Знам. Знаеш, че не си добре? Не, знам, че не съм та пращала за зели. Тогас за какво зели ми дрънкаш? Ти за какво учиш до магазина, бе? За тиква! И зели! Гледай, тази ненормална тиква. Какво зели, ма? Ти за зели не си ма пращала, ма? Не зели дали си зел, бе! Тиква зели! За Хелоуин! За кой? Абе за Хелоуин, бе! Унес измислените празници от Запада, де дойдо, бе! Като са измислени, за кой ще ги празнуваме? Защото други ти празнуват! Ние не може да се цепим. Ще напомислят за Луди. Тиквата къде? Магазинът е още затворен. Само един Марук там сиди долу и чака още да отворят от вече 3 месеца стана. А, и що тъй? Защото момчето от магазина поудял от кеф, като разбрал, че ще изляда нов филм на сцена Ванката, от 6 декември в кината и отчува чака още сигарета. Георги, ти защо не си на училище? А ти защо не си на работа, Иване? И какво викаш, Георги, за този филм, че всички сега поудяли по него, така ли? Да, да, голяма работа ще. Той да не е бай Иван Тричи, ще ми поудява чака от кеф. Не, по-яко е от Байван 3. И че какво по-яко от Байван 3 може да има? Почивката. Той е микс между Байван и нещо по-яко. Абе, смятайте го като почивката, а.к.а. Байван 3. Какво ще рече той? Това ще рече, че няма да участва само Байван, ами всичките им герои от клиповете. Което ще рече, че ще е много яка забъркана история. Това ще е пълно с просоти вътре. 100%. Напротив. Този път ще е мега бруталка и всичко е съобразено с децата. Няма да има нецензурен език и ще е family friendly. Какво е той деца чу? Излишен въздух. И аз имам излишен въздух, ма. И какво викаш, Георги? Все пак, през декември месец идеята е да отиш на кино със семейството си и да си изкарате добре. Пък и дочух, че ще изкарват някаква настолна игра с връзка с филма покрай празници. Трябва да отидем и ни. Ооо! Спаски, сега не ми се търси семейство. Абе не сега, бе, той филм още не е излязал, бе. Сега трябва да отидеш да купиш зели. Какво зели, ма? Нали каза, че тиква искаш сега, ма? Какво зели? Да, де, ама аз забрах, че не сме направили зелито. Затова сега трябва да отидеш да купиш зели. Нали ти казах, че магазинът е затворен? Нищо де, ти ще отидеш от Бостания да вземеш от момичето, там производителите, където миналата година взехме. И Георги ще дойде да ти помогне. Ооо! Айде, Георги! Ако ме дадеш 20 кент. Ооо! Тете или не ще ми трябва 3000 лева за нов педал за Санта Круза? Ооо! Ей, къде майки ще дари пари? Ооо! По-добре да ида за зели, отколкото да дам 3000 лева за педал на Георги простотийте, колелета му и тапотийте. Аз да нямам апартамент под найем, ще да ми е широко около врата, са чуя какво да ги правя, да ги печатам тия пари. Ей, къде и тъпс. Здрасти, моите момичи! Здрасти! Аз съм човека с мустака, помниш ли? Не. Как бе, моите момичи, миналата година идвах тука, исках да купя зели, де ти ми викаш, че имам много хубав мустак. Не. Добре, сега ще ти припомня. Значи, миналата година идвах и исках да взема 20 кг. Нещо ме съмнява тая работа, искам да го изтеглям.
Няма, батко, ние сме производители, няма кантари, няма касови апарати, знаеш как е работата, няма как. Ми тогава как разбра, че той нещо е 20 кг? Е, тощ чувал го дават за 20 кг. Нещо ма сам няма, много е лекото и нещо за 20 кг. Е, ти, защото батко си много силен, гледай тук какво става, тренираш ли, какво правиш? Да, да, аз съм биш спортист, поставял съм рекорди по лицеви опори едно време в спортното. Да. Знам, батко, не ме интересува какво си поставял, давай парите, айде, че измръзна. Ето, да, айде, задръж рестото. Гледай какво в мустах имаш, айде, ще ти... О, сетих се, бе, където те прецаках с... О, исках да кажа да, с мустака, ти помня от този мустак, как няма да го помня, батко, е. Да, ето и съм аз, да. Таз година по-хубав мустак си направил. Сега за това ще ти правам промоция, по-хубава промоция. На черен петък ще ти го дам за елит. Даже слушай сега една оферта ще ти фъргам. Ако купуваш зели, получаваш един глас за мечо към по-доброто. Какво ще рече това? Това ще казва, че ако гласуваш за мечо, няма вече да връщаш времето напред, назад, нагоре, надолу. Мечо, ако стане кмет, президент и каквото там, ще спиш един час повече зимата. Правим го тогава! Това е. Обещание за управление ще имаш. Чакай, чакай! Чакай, сега ще се обаждам. Айде, айде. Баш сега ли намери някой да ме извъдни, бе? Ма, баш сега! Ей, сега по никой време! Баш сега да ми... Кажи, бе! Баска е голям късмет, изкара ми. Момичето сега ми каза, че точно сега зелито и на промоция. Каква е цената? Ма какво значение има каква е цената, ма? На промоция в момента, ма. Иване, каква е цената, та питам. Спаска, много си проста, ма. Аз ти казвам, че е на промоция. Казвай колко искаш да взема. А бе, гну такова. Питай момичето колко е 1 кг, бе. Колко е 1 кг? 1000 грама. То всеки го знае това, жената има умна ли, каква си? Спаска, ти има умна ли си, ма? 1 кг е 1000 грама. Иване, колко е в лева? А, колко е лева? Гледай сега. Спрямо еврото 1,95 на 1,93 мога да ти давам на тебе. Швейцарските марки на 1 лев, а пък долу... Спаска ма... сега, валута ли ще купувам или зели? Абе, питай момичето колко струва една зелка, бе! Колко струва една зелка? Най-евтиното ми е 45 стотинки. Колко? За тебе, батко, специална промоция. 45 стотинки. 45 стотинки, Спаска! Вуй! 45 стотинки! Иване, това е много ниска цена. Бързо взимай колкото можеш да носиш! Нали за това ти звъня, ма? Гурголица така. Колко да взима? Зими там поне 5, ако не ти тежи, 6 зими. Как ще ми тежи, ма? Аз съм биш спортист, поставил съм рекорди... Айде, айде, казвай колко да давам, айде! Давай ми 10! Вуй, Иване, браво! Обаче сега как ще ги носиш тези елки, бе? Много внимавай да не се секнеш! Спокойно, Спаске! Аз никога не се секна. Като го усетя, че тече по мустаха и го облизвам. На 2,50 сте го взели. Ей, скъпо е, скъпо е. Добре, айде, чичо. Иване, ей, сега говорих с моите приятелки и ние сме най-добре. Взели сме зелито на най-тънка накцина. Добре, че за маса, нали ти казах? Направо още ти се чудя, как така си успял да носиш 10 зелки. Явно си по-силен, отколкото изглеждаш. Аз съм силен, хорав, бик. Добро, шампион. Добре, шампионе. А това тук какво е? Какво носиш в тази турбичка? Е, как какво, ма? Зелито! Какво? А, кой ще кажеш? С момичето се старахме да изберем по-идрички. Така като за мен. Еми отият на мустака. Хубав клиент ми е, този винаги всичко ми купува. Баш сега ли намери да ми звъниш, бе? Направо да ми се развали настроението, бе. Направо този кът ми звънни, полукоребам на топка става. Ало, Мечо, какво правиш, бе? Много се радвам да те чувам. Морука, идвам си! Среща да направим на магистралата, да ти се направя какво взех от Германия. Не мога сега, Мечо, зели продавам. Ама, пъркай го то зели, ма! Ние се оправихме пак! Идвай! Ама... Ще дойда хубо, обаче да не застана там да ме помисли някой за нещо друго, да се чудиш после пак, що съм бременна. Бременен ли си? Не бе, не бе, хубо, айде идвам, айде. Дано да се заслужава този път.
За нашата майко България има един оригинал на приказка, дето се говори през останалста за Германията. Долче машина, гутен машина. През цялото автосвят минахме. Меркендес комфорт, чая камерава. Мустак Американ експрес. Кон Ферари Али експрес. Обаче нашто си е нашо! БМВ-то най-добре ми сири! Ах, махалата да гледа, да знае кой е шефа на боса на мафията! Мечо, БМВ хулиган гелди! Аус! А, то смечо ли е? А, майко! О, толков удар ме удари на сърцето, мали! Кой ти бе? Гутен морген, хаснукар! Виж какво купих, звяр! Баксана! Какъв е този кола, бе? Аз за първи път виждам такова нещо, бе! Това не е кола, това е космос! Викай ми Юрий Газарин. Докарвам космоса директно в меден рудник. Да завиждат. Ти голяма работа стана, бе. Така е, Марука. Сега Германията, като бях, мислих си, виж. А? Кого да вида? Чакай. Закусите, бе. Голям асансьор, да. Та мислих си Германията сега, като бяхме, нали пари правим? Знаеш как е. Е, как ще разбираме халата, че имаме пари? Като вземе меши се, обаче космос! Да? Знаеш, не мога да не се прибера без кола. Е, айде честито! От кой го взе? Мерси, от едно момче от Елхово го взех. Без пари ти казвам, в левро го платих. Ефтино ми го дади, с пукнат блок. Мечо пакет, виж на джантата пише. А, и за кой жълто това? Защото като си возиш и така ти става на газа отзад. Жълто пуска. А те какви сте с джанти? Оригинал, модел реплика. Ашко са, бе! Стел, стей, чакай да видиш вътре какво става. Лада, ти показвам. Гледай холната гарнитура, гледай. Оно, това кожен диван ли вътре, бе? Да, не вярваш ли? Не. Мириши. Чакай. А, истински е, бе! Той точно на тебе мириши, като на умрял добитък. Е, аз нали ти казвам, че е истински. Ти остави това, виж какво обзавеждане има вътре. Да. Какво е това? Кое? Кой е този тук, детето, скоростното лоз? Това ли? Да. Това Edition S60 с VLPP. Ана, истинско ли? Е, пипни де. И този истински. Ааа. Е, за какво да те лъжи? А на стеклата обърна ли впечатление? Не. Е, не виждаш ли какво има вътре? Е, не виждам. Е, как да видиш? Те черни. Да, може да не виждаш какво има вътре. Машала, машала. А то смечо, пак един кон ли е като мустака? Не, мустака кон дайде пред тос. Тос 400. А, къде го събра цялото това стадо, бе? 400. Браво, мечо, е това истинска кола. Има и шип. Оригинал от BMW Ямбол ми го сложиха. Бастър копчи, бирджа навар става. Бириджи турбина, ус, ус. Екиджи турбина, фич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 ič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 
Абе, Мечо, закарай му на почивка, бе. А, казах ти без почивки. Още ли забрай какво стана на почивката, дето бяхме сега на 6 декември? Хубо, добре, карай му някъде другаде. Ще закарам на Софията. А, никога не съм бил там. Какво ще правим там? Ще ти показвам къде ще живеем сега след изворите, като ме изберат за комет. Айди. Гледай сега, като дам газ, как залепя от към седалката. Я дай. Само вече кара е по-бавно да не вземе някой да те спира. Никой няма да ме спира, ма. Мен може и само Господ да ме спира. Сержант Господ. Нещо пак се разбързал, а? Бързам, господин жандар, бързам. Бабата се разболя, възрастна жена е вече 90-ти набор стана. Обади се по телефона, вика: ау, ау, ау. И аз какво да правя? Ще го карам на спиталото Червен кръст български.
че това няма бърза помощ да го закарам. Аз ще съм бързата помощ, затова така. Айде сега дай ми документите на бързата помощ да ги видя. На кое? На колата, на кое? И кали документите, Аркиповски? Да. Какво там, жабка на документите има? А, да, давам. Давай, жаб... Ох, ма... Жабка, ма, жабка на ръма, жабка ето долу се отваря. Да, да. А, давай документите бързо. И сега ще да не извинявам се. А какъв тос, майко, Жаксън, ма? Давай тука документите, ма, документите, жабката, ма. Талона, а? Ето. А, батко, внимавай, че пари прясно, прясно го взехме. Ей! Я махнете, бе. Сигурно се чулиш откъде ми се е паднал тос хубав номер. Не. Директно шефа на КАТ ми го даде, той е мой приятел, за 300 лева. Дойде лично от Кокорево да ми го сложи отпред и отзад. И на мене ми го сложи. И не сме с връзки, батко. Ко си мислиш? Големи хора с големи се познават. Пари при пари отиват. Нали знаеш? Ама ти откъде да знаеш? Ееш! Няма да ми шъткаш, ей. Сега си кандидатирам пак за комет. Като стана комет, ще ти освободя. Първо тебе ще освободя, пак ще назнача и пак ще ти освободя. Ще внимаваш. Ако нямаш за кой да гласуваш, за мен и гласувай. Виж какво имам, живим ти. Показва, че са на България и на меден рудник. Ни само там не сменяме времето, там което беше. Сега неделя остава същото. Я отвори стъклото отзад да вера, кое има. Не мога да го сваля, батко жандар. Стъклото мрак направено. Ако го сваля, гледай сега какво става. Одоле комарник. Оригинален от Германията служен. Да пази от слънце и мухи. Вънка бял ден, вътре черна нощ. Слез да ми отвориш багажника да видя кое има отзад. Батко жандар, ти не искаш ли аз да сляза да ти покажа на мене кое ми има отзад? На тебе отзади само мухи ти кацат. А аре си зай да отваряш багажника, ти казах, бе. Добре. Лепенката, видя ли? Айде, отваряй. Всичко е наред, кой ще гледаш? А, тос още не съм го сложил, ще го слагам. Тос четка, бе, батко, за байджелък. С него си варим прехраната. Батко, сега знам, че... Търсиш нещо крадено да е. Пъв деди да ма правиш. Обаче, едно ще ти казвам. Нас се нагледат и е така, с лошо око нагледат. Където отидем, сме като лошо предсказание, всеки така се настройва като нас. А ние мислиш ли, че не можем и ние, честно? Ето да ти показвам. Виж, гледай какво става. То всеки месец го плащам. Нито крадеме, нито лъжиме. От Германията... На нас най-тежкото дават. Гледай ми. Гледай ми, ръсети. Шкурка станаха от честен труд да блъскаме. Да блъскаме на майната си. Питаш ли ми какво е да ни гледат така? Пари да вадим. И нас да наземат за били хора. Ей, на. Гледай, кола купихме. Всичкото документ, шокар. А? Отидах на КАТ. Лепенка сложиха предното стъкло. Проблем има ли? Няма проблем. Сам виждаш. Обаче накрая, пак ние сме ви виновни. Пак ние сме черните. Накъде отива този планетата Земя? Накъде? Вместо да сме един, да няма война, да няма лошо. Вие нагледате като втора ръка. Ама, батко, едно ще ти казвам. От мен да помниш. По-честни хора от нас няма. Ние със сърцето живеем. Добро правим. Който лъжи, да умре! Ай, взимай си документите и тръгвай, айде. Батко жандар, ти си най-големия! Тига, бе, стига, Господ Бог да ти дам! Обичам! Тига, бе, айде, тръгвай, тръгвай. Благодаря ти, благодаря ти. Ще видиш, ще се връща всичко, ще се връща. За добро е това. Направи ли? Направих. Чакай, бе! Чакай, бе! Върни се!
Отидете на 6 декември да гледате филма Почивката. Ако искате да разберете какво толкова се е станало там. Защото ако не отидете, ще пишем. Кой дигаш просто? Айде, чао. Айде, запора. Кажи ми още един път как се чувстваш за мене. Катъпите и са на сирап. Тази зима ще бъде лято. Защото всички ще отидат. На почивка! Само аз. И ти. Или поне Спаска, така си мисля. На здраве, коле! На здраве, Иване! Постанай, коле, оправи ли колата? Не съм, Иване. Има някакъв проблем с спирачките и не мога да разбера откъде идва. Кирилка, тук имаше бензиностанция, защо не спрямо? Само, майко! Не работи спирачките, мама! Що не става? Какво ще кажеш да отидем на аквапарк? Давай да правим тикток да гледат, да знаят. Ой, кой се безкашчи? Кирилка, мисля, че знам как мога да направим пари. Как мога? Пак замириса на война. Ще го пъркам! Ма чека, аз нищо не съм направил! Аз не мога да направя тиктока! Защо, ма? Мишото лятото свърши! Почивката от 6 декември само в кината. И сега продължаваме с прогноза за времето. С нашата нова синоптичка, Каравай. Каравай, ти си. Прогнозата за следващите няколко седмици ще бъде. Каквото и да обличете. Иване, какво правиш? Я момони! Как не тъй срам, бе? Казах ти 1000 пъти, че тези бомбони са за Хелоуин! За кой, за кой? За Хелоуин! Сега като звънна децата на вратата, какво ще им дадеш? Аз съм Батман. Лакомство или пакост? Лакомство, лакомство! Дай ръцете! Вой, те са скъпите! Тей, тей! Удари, Кюрлд! Хайде! Чакай да се почерпя с малко вода. Вой, какво е това, бе? Аз тоже, что бы управил.